Здравейте, любители на българските монети! Днес ще ви направя едно кратко представяне на това, което може да очаквате в следващият епизод на Нумизматика България, защото сме месец септември и, както всички знаем, през септември стартират новите предавания по телевизиите, така и в YouTube. Започваме новият епизод от Нумизматика България, като в него ще обърнем внимание на монетите от 1930 година. Защото това са първите монети от една година, които събрах в Грейд. И всички тези монети с оценки ще ви покажа в следващият епизод. В следващите няколко секунди ще ви покажа това, което сгубих. А именно, как изглежда мадърският конник и монетите с мадърския конник от 1930 година. Както и как изглеждат монетите с ликът на Борис от тази година и Борис на снимки в този период, близо около тази година. Вижте в следващите секунди и очаквайте клипът, който ще излезе буквално до броени дни.